Ние правим люто за хора, които дори и не обичат люто. Не се притеснявай, аз често пъти виждам сълзи в очите на мъжете. Forbes 30 под 30, нали така? Семейните бизнеси са винаги една стъпка по-напред. 15 лева, нали, за сос, те добре ли са, нали? Толкова много ми се струваше този къртовски труд, толкова ми се виждаше трудно и толкова казах, добре бе, мамо, тате, не може да сте като нормалните родители. Ние нов сорт чушка, която гони световните шампиони по лютивина. Звучи много готино, много романтично. Това реално може ли да го кажем, че с български sustainable бизнес в България? От 2020 година, всяка година бележим ръст. Хората не вярват, аз като съм в оранжерията, виждат, нали, с дълги ногти, нали, понякога съм с грим, понякога не съм и казват, бе, ти ли... Не, нямаш кал под ногти даже. Да. Мен ме вълнува тази тема, защото аз искам нашите продукти да са в големите вериги. Искам повече български продукти да са в големите вериги. Имайте предвид, че жените издържат много повече на люто, отколкото мъжете. Има как, но с много труд. Здравейте, зрители и слушатели на Management Nightmares. Ние сме Боги и Никола, а днес епизодът ни е много специален. Ние ще се подлютим, така да се каже, защото ще си говорим за агробизнес и за успешен български, мога ли да кажа, стартъп? Тази дума, според мен, всеки я възприема и така, по свой собствен начин. Аз лично не бих казала точно стартъп, тъй като сме от вече 2011 година. Но... Така де, днеска ще плачем и ще говорим за бизнес. Скачаме, тъкмо ще да кажем, че скачаме от AI, защото предния епизод беше за много deep tech AI към агробизнеса, към земеделския бизнес, но всъщност него може би ще се окаже, че има доста повече AI, отколкото можете да си така очаквате. Ние сме тук с Славена, но преди да се представиш по-подробно, кажи, коя е най-интересната история на люта чушка, която знаеш? Здравейте. Така, най-интересната история, може би тази, която всъщност много ме впечатли, когато баща ми разказа, е за една конкретна чушка. Тя е индийски сорт, нага се казва. Тъй като в лютите чушки, това, което на нас ни люти, се нарича капсаицин. И всъщност капсаицина, когато се смеси с вода или с огън, става още по-люто. Затова, нали, като се подлютим, не трябва да пием вода. Та преди много години какво са правили хората в Индия, за да не им потъпкват посевите слоновете и за да не ги убиват, малко по по-хуманен начин да ги изгонят. Всъщност са отглеждали тази чушка нага, палили се я и от изпаренията на чушката всъщност са се отдалечавали много-много надалеч слоновете. Между другото, и ние когато правим така по-лютите сосове, честно да ви кажа, почти никой така не може да издържа. Много е люто, въпреки че имаме вентилация. Само баща ми и съпруга на сестра ми, само те приготвят тези два соса. 3. Тоест не само слоновете не могат да го дишат. Много е люто. Наистина трябва много да обичаш това, което правиш. Не можем да накараме други хора или така хората, които са останалата част от екипа ни, само те двамата, просто защото е много люто. Едва се търпи. Така че тази история така си спомням, че много ме впечатли. До ден днешен я разказвам, когато така идват гости във фермата ни, правим люти турове. Винаги я разказвам. И още интересни истории разказвам, а като дойдете на лют тур, ще ви ги споделя. Да, добре. Ти звучиш ми като енциклопедия за люто. Нека да те представим сега официално. Славена, Hot Farm. Между другото, даже сега ще да ти покажа, днеска специално се снимах вкъщи с ето. Супер. Това е нашия бестселър, така един от най-харесваните ни купувани сосове. Славена Родинова, тя е Forbes 30 под 30, нали така? Да, тази година имах възможността, така като единствената българка всъщност да бъде в тази селекция на европейско ниво за цяла Европа. Страхотно постижение, браво. Разкажи малко къде мина твоя път? Знам, че се занимава с тотално различни неща, за да стигнеш до Hot Farm фермата. Моят път още от съвсем мъничка, тъй като родителите ми се занимават с земеделие вече над 35 години. Започна рамо до рамо така с тях, от наистина съвсем крехка възраст. След това започнах много отдадено да се занимавам с музика.
така още от 6 годишна. Вярвах, че това е моя път. Така, пътувала съм из цялата страна, всякакви конкурси, фестивали и международни. Много залагаха моите близки, както и аз, и моите учители на този мой път. Участвала съм в X-Factor в доста предавания. И даже причината да дойда в София, след като завърших средното си образование, беше именно музиката. Да се развивам като музикант, да работя тук. И някак си обаче нещата така се случиха, че тотално се преобърна така пътя ми, въпреки че има много общо между това да твориш и това, което сега правя. Всъщност аз учих медиа и журналистика в София, не съм го практикувала и през 2020 година, малко след пандемията, се прибрах отново на село от големия град и се потопих в лютите чушки, така както изобщо наистина не съм предполагала, защото когато бях малка, толкова много ми се струваше този къртовски труд, толкова ми се виждаше трудно и толкова казах, добре бе, мамо, тате, не може ли да сте като нормалните родители, ние не сме ходили на ваканции, ние живеем до морето, но почти така нямахме възможността да го посещаваме често. И ми се искаше по-различен живот за мен. За мен земеделието беше свързвах го с страшно много къртовски труд, много работа, но го преоткрих и смятам, че ето, нали, ти започна в началото с темата за AI. Знаем, нали, на къде върви света и как повечето млади хора се насочват само и единствено вече IT, софтуер, а пък аз така приканвам хората да погледнат на земеделието не като, нали, отживелица, като минало, а по-скоро като една възможност, защото всъщност аз в момента живея живот, който благодарение на моята работа се чувствам щастлива, пълноценна, удовлетворена с човек. Аз съм човек, който така страшно много мечта и съм така с пълни шепи и смятам, че няма невъзможни неща. И въпреки, че съм, нали, в този сектор и земеделие и преработка, които са много така сложни и предизвикателни, вярвам, че има много голямо бъдеще и потенциал, за това нека повече хора, млади хора да се обърнат към земеделието, защото в България почвата е много, много плодородна. Така е, не сме от Добрич, така че чернозем там е. Да, и цяла България има много, много потенциал за развитие. Ето ние създадохме нов сорт чушка, която гони световните шампиони по люти вина. Обаче какво значи това? Това значи, че всъщност най-лютата чушка в България, която е била култивирана и стабилизирана до преди 2 години, беше български морков. Тя изглежда като морков. Тя от семейството на шипките и е между 10 и 30 хиляди сковила люта. Това сковила е мерната единица за люти вина. Ние създадохме 10 пъти по-люта от 300 до 400 хиляди български дух, сертифицирана официално така от 2 години и половина, за да получим сертификат, който доказва, че има такъв сорт. И какво значи това, нали, за България? Всъщност, че на нашите 4 сезона, на нашата почва могат да вирят и по-люти чушки. Ние продължаваме да работим в посока да създаваме нови сортове и мечтаем така да поставим, всъщност ние вече го направихме, така поставихме наистина достойно България на световната сцена, а пък знаем, нали, лютото се свързва с Индия, Мексико, Щатите, Чили. Така че България също има своя принос и вярвам, че ще продължава да има. Браво, Славена. Да покажем всъщност, ние затова така сме взели всъщност тази с която каза. Как се кажеш пак? Български дух. Българския дух, тя е предпоследната. Значи, има и една, която още повече ни унищожи. Така че, ако искаш преди да продължим разговора, да пробваме първото ниво, ако искаш, загрявката. Всъщност тук да кажем на зрителите какво е това на масата, тъй като те не са свикнали да ни виждат с някакви манджи. Да, решихме, че няма да се мажем с крилца, както е популярният така формат. По твоя съвет, мисля, че добър.
Но ще пробваме с по една брускета, 2-3. Само да кажем на нашите зрители, че това е абсолютно нещо, което не сме репетирали и нямаме представа какво ще ни се случи. Така Имам че... салфетки, ще бършим сълзи. Така че, да, отдавна не съм плакал пред момиче, но сега може би не само пред момиче, но и пред цяла аудитория, хиляди хора, които ни гледат. Да, не се притеснявай, аз често пъти виждам сълзи в очите на мъжете, но е от лютото. Само да ви кажа какво съм ви подготвила. Това, което сега ще пробвате и ще направим, е да пробваме люто, но ние преди да започнем си говорихме, че повече лютото, нали, се асоциира с шкембе чорба, с пукани чушки, с да си го сложиш на супа. Ние това, което правим, е показваме лютото по един малко по-различен начин. Аз преди изобщо не обичах люто, не консумирах. Ние правим люто за хора, които дори и не обичат люто. Хора, които имат стомашни проблеми, т.е. имат по-чувствителен стомах, гастрит, рефлукс, като махаме семената и ципите. И ние така ще си направим един тур, като ще подгреем сетивата, т.е. няма да е стрес за организма. Ще започнем от много леко пикантно сладко от манго. В него няма добавена захар. Нашите продукти са изцяло натурални. Кето ли е? Да, кето е. Всичко. Веган и е подходящо, ако спазвате някакъв режим. Конкретно в това сладко няма и добавена захар. Вместо захар слагаме ябълков сок. Следващото нещо, което така съм ви подготвила, е един сос. Не е типичния барбекю сос, не е твърде сладък, не е твърде опушен. Решихме да направим продукт, който когато се хапва месце или зеленчук, не да преобладава соса, всъщност да е допълнение към храната. Аз така го обичам. Като е твърде сладък и опушен, малко ми е too American. Да, не знаеш какво всъщност си хапваш, дали хапваш пилешко, телешко. Убива, все един същи вкус има, каквото да ядеш. Ние го правим от пукани чушки халапеньо. Следващия сос е един от нашите бестселери, този, който и ти показа на телефона си. Кой е този? Този третия, това е hot damn сос. Не, това е... Третия... Така ги бориш, окей. Не, така. От сладкото. От сладкото. Окей, да, сладкото. Чакай, че аз гледам бутилките вече с плаша и затова сладкото. Да. Малко се обърках, така? Този е с прясно халапеньо и чесън. И следващите 3 соса са така малко по-сериозни. 6, 8 и 10 плюс, като шестицата е от само чушка български морков, тази за която ви казах. В тези 3 соса има само чушка, малко сол и оцет за вкус. Тоест ние с нашите сосове показваме вкуса на отделните сортове чушки, защото те са изключително вкусни. За нас ние вярваме, че когато имаш здрава почва, ние много се грижим първо за почвата, имаш здраво растение, хубав качествен плод, следователно имаш хубав краен продукт. И ние показваме вкуса на отделните чушки в сосовете, които правим, като този от български морков е много интересен. Той така има и интересен цвят, оранжев заради чушката. И интересното за този сорт е, че в България много хора не знаят за български морков, но това е чушката, с която ние сме популярни в цял свят. По времето на студената война българските градинари изнасят този сорт в чужбина. Много хора смятат, че е унгарска чушка, много хора и казват дори в България румънка, но това е български сорт, с който трябва да се гордеем. Много е вкусен, вие ще го пробвате. Българският дух е следващия сос, който е много впечатляващ. Пари. Много бързо се превърна в любим на много хора, но имайте предвид, че наистина е много лют. И последният сос е 10+. Той е от най-лютите кафеви чушки в света, т.е. най-лютите шоколадови чушки. Тук имаме Каролина Рипър шоколад, Стефан Пот шоколад и Тринидад Мурга Скорпион шоколад. Каролина Рипър беше най-лютата чушка до 2023 година, т.е. до преди 6 месеца, но е измести от Пепарекс. Ед Кари създаде Каролина Рипър и би собствения си рекорд, 10 годишен рекорд, като направи нова чушка. Тя обаче още не е достъпна за останалия свят. Всъщност той още не е пуснал официално за продажба семенца, така че никой още не може да отгледа, но вярваме, че ние сме и в комуникация с него. Така както той иска да добави български дух в неговата колекция, така ние и Пепарекс. Така че наистина един много лют сос, но и за хора, които много обичат люто, е много вкусен. Наистина правим вкусни сосове, по-скоро сосове, които да са допълнение към храната
и всеки да намери своя любим сорт, както и постепенно да покачва нивото. Значи това, което казваш, всъщност ние българите трябва да се гордеем не само с широко известните киселото мляко, розовото масло и съответно с Христо Стоичков, Да, ами с български сортове люти чушки, която казваш Български морков. Българския морков, но сега български дух, която вие сте създали, Hot Farm, ще измести ли български дух по популярност в световен мащаб? Надявам се. Вярвам, че ще е така, защото ние сега преди месец се върнах от Щатите. Така обратната връзка от изложението, на което бяхме конкретно за този сос и за това, че сме създали нов сорт, беше вау. Нали, хората там бяха супер впечатлени. Ние сме обявили така български дух много отдавна и говорим за него, но някак си тук по-малко се... На английски български дух като спирит. Не спирит, или защото като спирит е заето и нямахме как да го запишем по този начин. Bulgarian Sense се казва на английски. Да, като усет, българския. Добре, дай да пробваме сладкото, защото аз често казвам, едновременно ми се вдига апетита и така ми се вдига и страха. Това, което пробваме, разказваш. Нали, ти, докато ние... е сладко. Това е сладко от манго. Докато се мъчим, ти кажи, нали, ти каза, че първоначално така си била доста резервирана към този тип бизнес. Имахме лъжички, какво стана? Добре, сега пробвай така. Ако ти затрябва лъжичка. То е хубаво, между другото, да го пробвате и без нищо. Много е вкусно. Да, с лъжичка ще взема само Добре, докато той се разхожда, аз да попитам. Ти каза, че първоначално си била така, не си представя така живота. Какво те накара всъщност да преосмислиш? Когато трябваше да се прибера в Страшимирово, не защото толкова исках, а просто защото аз се занимавах с музика, имах и магазинче в София за продуктите, които родителите ми произвеждаха. Тоест, тези продукти, но те изглеждаха по друг начин. И аз си бях отворила магазинче, за да може нещо допълнително да правя, тъй като аз се занимавах с музика, по този начин така се издържах. И всъщност всичко затвори по време на пандемията и аз нямаше какво да направя и си се прибрах в Страшимирово. И аз винаги съм ги подкрепяла, знаела съм те с какво се занимават, помагала съм им с сайт, с публикации, но никога така отдадено да мисля, че това ще е нещо, с което да се занимавам с толкова желание, любов и ентусиазъм. Но се прибрах в Страшимирово и когато, между другото, наистина беше много голям стрес, страх, ужасен период за много хора, аз много се откъснах от целия този свят и имах възможността да си сеем чушлета, да си ги отглеждаме, да си правим сосове. И от забързаното ежедневие в София буквално се прибрах в някакъв по-различен свят. И видях огромен потенциал в това, което продуктите носят. И исках да провокирам дори себе си и ми стана любопитно докъде мога да стигна. И толкова много се така ентусиазирах и вдъхнових. Представете си, нали, защото аз мятам, че наистина няма невъзможни неща. Едно семенце ти го сееш, да го виждаш как расте, да му откъснеш плодовете, да ги направиш на продукт и този продукт, нали, да е в цялата страна или извън пределите на България. Нашите продукти се срещат и в други държави, скоро така и в Щатите. И за мен това беше огромно предизвикателство и най-вече провокирах себе си да видя, нали, аз докъде мога да стигна. И когато човек види резултата от труда си, преоткрива нови неща за себе си, вижда, че е добър, че му се отдава и така нещо се разпалва все повече и повече. Да, искам да ви кажа, че с всеки изминал ден наистина все повече и повече имам желание да се занимавам с Hot Farm, с люта ферма, да правим нови продукти. Аз така стартирам и мой личен проект, пак свързан с лютото. Съвсем скоро ще види бял свят и просто така искам да грабя от живота с пълни шепи, защото вярвам, че има много възможности и непокорени върхове. Докато пробваме. Да пробваме сега. Това е сладкото така. Аз го много ли съм още малко да Не, то е съвсем леко люто, дори е подходящо. Много яко. И за деца. Я дай Бог. Аз не усещам люто.
това съвсем беше леко, като... остатъчен послевкус се усеща. Това е, пак казвам, това е супер, нали, много яко. Много е хора, приятно които за не обичат. стартър, наистина. В смисъл, така, да ти подгрее малко Супер е, сетивата. много яко, така това се с манго. Много е важно. Ние това правим на лютите Ти ще вземи плодове, друго, аз това ще го видим. тъй като при нас идват хора, които Ай, бро. както хора, които много обичат люто, така и хора, които придружават партньор, който нали, не обича люто. И когато правим турове, правим вечери, ни звънят с уговорки, казват, аз ще стоя, ще гледам само. Всъщност това, което ние правим, е дори за хора, които не обичат люто, да им покажем този свят именно по този начин. Първоначално загряваме рецепторите с почти всички сладка, които произвеждаме, съвсем леко пикантни, действително така да има подготовка, да не е стрес за организма и да може всеки един човек да стигне до най-лютата чушка в света. Това отчасти правим сега и с вас. Не е нещо много люто, даже изобщо бих казала, че е леко пикантно. Леко е пикантно, страхотно е. Добре, това звучи много готино, нали, цялата тая грижа, опитвате се да вкарват различни активности с хора, да въвличате, да участвате. Това, което разказа, нали, да видиш от семенцето до нали, чушката, до продукта, звучи много готино, много романтично. Това реално може ли да го кажа, че с български sustainable бизнес в България? Това, което е при нас, то започна като хоби от моя баща през 2011 година. Изцяло той така пое по този път. Ние с сестра ми и майка ми казахме не на лютите чушки, на неговата идея. Обаче той си продължи и 2016 година се включи мама. Заедно направиха предприятие, решиха така да се отдадат. 2017 официално създадохме и фирмата. И всъщност до 2024 година, когато аз влязох в Hot Farm, всъщност дори бяхме на загуба последната година, но от 2020 година всяка година бележим ръст и мога да кажа така смело, че това е един съвсем добър пример за устойчив бизнес, български бизнес, който се развива много добре във времето. Ние бележим така всяка година двоен ръст, така че определено мога да кажа, че има много голям потенциал в българските бизнеси, в нишовите бизнеси, които се занимават с земеделие, с преработка, но да ви кажа честно, нали, както всяко нещо, много е трудно. На какво се дължи този ръст? През 2020 година, когато вече аз така поех повече от комуникацията с хората, реклама, маркетинг, развитие, партньори, продажби, реших, че трябва да сменим визията на продуктите, трябва да започнем да разказваме на хората с какво нашите продукти са по-различни. Сторителинг. Направихме така, т.е. колаборирахме се заедно с No Thanks, направихме едно така много интересно, сполучливо предаване в YouTube. То също даде много популярност на продуктите. Може да ги казваш всички, тук нямаме продуктово позициониране, проблеми с него. Много така добре се възприеха сосовете ни и започнахме да обикаляме много из цялата страна. Всякакви събития, базари, празници на града. Имайте предвид, както сме били на най-голямото изложение в България, така сме били в много малки градове, празници на градове, Тутракан, Разград, Русе, Троян. И за нас беше важно да покажем, че тези продукти са достъпни за хората и нали, защо имат и тази цена, защото нали, свикнали сме да не виждаме люти сосове, които обикновено вносните сосове не са между 5 до 10 на лева. Нашите сосове са така една идея по-скъпи. В по-високия ценови сегмент това има причина, защото ние сеем семената декември, края на декември, началото на януари, почваме да берем края на юли. Тоест ние 8 месеца се грижим за растенията. При нас няма абсолютно нищо друго. Тук има само чушки. Представете си колко чушки има да направиш 100 мл сос. И когато правилно го комуникираш това с хората и разкажеш историята си по най-прост начин, така
както е, да бъде достъпен за тях. Смятам, че това при нас по-голямо. Той ти кажа, те струва, този ценови клас е не просто защото ви струва на вас толкова да се направи, защото хората всъщност го оценяват и си го купуват на тая цена. Тоест хората ви го оценяват на тази висока цена и това е причината да има тази висока цена. Да, но в началото все повече чувахме 15 лева, нали, за сос. Те добре ли са, нали? Защо? Обаче вашите конкуренти, те не използват 100% чушки, така ли? В смисъл, слагат някакви допълнителни химии или какво е? Първо, че ако видите, слагат дори вода, но слагат семена, т.е. не махат семената, но слагат зеленчуци, плодове. Нали, например, ако сложиш домати или сложиш плод или зеленчук, който е постоянно дори наличен на пазара, по този начин поевтиняваш продукта, просто защото да отгледаш люта чушка, лютите чушки, екзотичните чушки в цял свят са това е скъпа суровина. Те си идват на мънички, доколкото аз знам. Колкото е по-люта, тя е толкова по-тънкостенна, с толкова по-малко месо, нали, толкова по-малко пуска сок. Тоест тук се трябва истински бизнес нюх, как реално от нещо, което като себестойност очевидно е по-скъп като суровина, всъщност да накараш хората да го харесват, да го купуват и така нататък. И явно ти си причината тази, колкото разбирам, тази промяна да се случи. Не, аз не съм има причината. Това е изцяло семейен бизнес и имаме много добра спойка между нас. За мен беше много важно тези години, 2-3 години, които аз прекарах изцяло в Старшемирово, да се запозная с всеки един етап от нашия бизнес, за да може всеки един момент аз да съм подготвена и да знам. Но това са плодовете на общия ни труд. И ако нали, няма този труд, който продължава всеки ден все повече от страната на моите родители и от страната на сестра ми, на нейния съпруг и още вече сме така немалко хора. Колко човека сте? Нали, в зависимост от сезона, между 13-17 човека. Работим из външни фирми. Това е с дистрибуция и така нататък или без? Да, ние правим собствена дистрибуция, имаме собствени търговски представители. Това, между другото, от 1 година и за нас се оказа, че е правилния път. Много добре се справите, защото аз, примерно, този сос, ти показах, съм си го купил от кварталната ми месарница. Не съм си го купил от голяма верига или нещо такова. Тоест има го и на такива места. Нашите продукти ги няма в големите вериги, просто защото много е трудно да можеш да намериш баланса между твой интерес и интереса на по-голямата верига. И така да постигате хубави... Се изразяваш много културно, аз бих се изразил по друг начин, но добре. Не е културно. Виж, все по-малко български продукти има нали... Проблема в количествата ли? Не е изобщо в количествата. Проблема е в цената. Защото сега... Това, което аз знам, голямата верига може да ти извие ръцете, да ти постави условия, които... Да, те си имат условия и това е окей, нали? За да са толкова големи, те трябва да имат нали, такива условия, но може би е странно, когато условията са същите, с един много голям световен бранд, който вие знаете, по-големите брандове, те, например, с какъв бюджет разполагат за маркетинг, за реклама, за позициониране. Другото нещо, което е все нали, по принцип българските стоки стават все по-скъпи. Това защо е така? Сега, ако трябва да навляза в една така дълбока тема, като цяло субсидирането в България не е както трябва да бъде, например, не е на декар, не е на какво си изкарал, е на декар площ. Нали, никой не го интересува ти каква суровина в крайна сметка, ти какво си успял да изкараш от тия растения, а по-скоро каква площ имаш, на която ги отглеждаш, пък какво си изкарал. Ние започнахме с 900 квадрата, сега сме на 16 декара оранжери. 900 квадрата, 16 декара, това за колко казваш, 10 години? Да, за 10 години. На 16 декара, но ние ги отглеждаме в оранжери. По принцип, оранжерийното производство е висш пилотаж, който знае, нали, разбира от земеделие, знае, че много е трудно. Да, добива е по-голям, но ако
евентуално стане нещо с дадено растение, нали, разболее се, просто много, много трудно може да спасиш като цяло останалите. Но много е дълбока темата. Аз не знам, нали, на вас дали ви е интересно. За мен мен ме вълнува тази тема, защото аз искам нашите продукти да са в големите вериги. Искам повече български продукти да са в големите вериги. Аз даже спомням, че имаше някакво, извиняй, че те прекъснах, някакви изисквания дори те да имат там местно производство, не знам си колко километра около магазина. Това в България го няма, по принцип. Или го имаше, може би, за известно. В Румъния го има, в други страни има, нали, те всъщност имат квота и трябва да по този начин е заложено. При нас не е съвсем така. Не знам, нали, къде точно е проблема, дали е точно в политиката на веригите, които така стоят като посредник, но и държавата също казва много сериозно влияние. Аз ви казвам, нали, ти ме попита колко устойчив е един такъв бизнес, като се има предвид, че ние сме направили всичко със собствени средства, реинвестиция, т.е. не сме усвоили европроект, нямаме външно финансиране или субсидии, държавна помощ. И това може, нали, да е един добър пример, че има как, но с много труд. Може би ако не бяхме семейен бизнес и не се подкрепяхме толкова много, защото се е случвало някой от семейството да даде назад, да си каже, аз не мога повече, нали, този труд, това не е за мен, нали, само работиш, а пък и всъщност ние, за да ги имаме тия 16 декара, нали, в крайна сметка ти трябва да постоянно да си в новото, постоянно да инвестираш. Другото нещо, което е много трудно, като става въпрос за работна ръка, когато трябва да се гледат тия чушки, да се берат, така да се поливат, да се хранят и все повече ние се обръщаме към системи, които са за прецизно поливане и торене, за да можем да намалим нуждата от повече хора. Затова и сме така в по-малък екип и постигаме добри резултати. Браво. Тук, докато пробваме, ако искаш втория вид... Това е, барбекю сос. Той вече ще го усетите по-лютен. Лютичък е, но с брускетка. Смятам, че ще ви е приятно. Много. Не, този е... това е в моят рейндж, така да се каже. Да, като цяло 3, 4, 5. Аз не претендирам да съм от българските мъже, дето издържат много на люто. Това но обичам люто. Това е доста добро. Често казано, даже между 3 и 4, не съм сигурен дали 3 не ми е по-добре. Много е ясно това. И много як аромат има. И си е много готино. Това между другото ти го каза за прецизните технологии и така нататък. Не хапам на микрофон много. Аз наскоро се срещнах съвсем случайно с един човек, който занимаваше с точно технологичен бизнес във вашата сфера, в агробизнеса. И всъщност тук си говорихме шега за изкуствен интелект, за AI, но то всъщност при вас е много широко разпространено. Технологията, изкуственият интелект, ако щеш автономни машини и така нататък, при вас това използвате ли, имате ли някакъв вид интерес към подобен вид технологии? Да, със сигурност имаме интерес. Всяка година все повече инвестираме в това да автоматизираме процеса по време на преработката, по време на създаването на продуктите, както и по време на отглеждането. Защото при нас аз разделям бизнеса на две. Нали, земеделие, както е и Люта ферма, е нашия бранд за производството на пресните чушки, семена, разсад, както и Hot Farm, който вече е бранда за лютите ни продукти. Ние сме в земеделие, в преработка и гледаме да сме да по всякакъв начин, но най-оптимално, защото за нас е много важно и да не правим прекалено големи рискове, прекалено големи крачки, защото това, нали, може да те разклати. Така че всяка година увеличаваме пуща, повече оранжери. Тази година така заложихме на една система, която ви казах за прецизно и автоматично поливане, торене, както и в преработката ни. Там сме с полуавтоматична пълна поточна линия, но всяка година
гледаме да сме все по-добри и да сме... Аз лично смятам, че много е важно, ако земеделието върви ръка за ръка с технологията и новото време, в което живеем, мисля, че България би постигнала страхотни резултати, защото да ви кажа, ако бяха само родителите ми, които, особено баща ми, човека няма време толкова много да гледа и да се интересува. Просто защото това е един къртовски труд и повечето земеделци, хора, които се занимават с това, те не са емоционално и психически подготвени да поемат тази новата информация и много често те отхвърлят. Нали, тук това. Аз се радвам, че по принцип баща ми е доста иновативен и креативен. Той определено е визионер. Да, той е визионер. Искам да ви кажа, че аз не знам дали знаете, но всеки един сайт, който някога е бил онлайн, може да видиш как всяка една негова версия. И той преди си беше направил сам сайт, човек, който се занимава с земеделие, сам сайт, който се казваше rasadibg.com, който през 2011 започна, така 2012 да го пълни, беше написал по това време, вече преди 12 години, това, с което ние се занимаваме днес. Нали, за мен това е визионер. Наистина, това е предприемачество, въпреки че аз тази дума... Баща ти е Стив Джобс на лютите чушки. Баща ми е изключителен човек. Той е просто... първо, че страшно много обича работата си. Трябва да има повече такива примери. Хора, аз ви казвам, че когато съм понякога изморена, искам да... губиш понякога така този хъс, обаче виждаш го този човек, той е станал сутринта в 4, в 5, отишъл е, работил е цял ден, прибира се усмихнат, ведър, щастлив, никога не се е оплакал, леле, колко съм изморен, не мога повече. Той, вече 12 години и преди това колко години се е занимавал само с земеделие и се радвам, че той търси начини да му стане по-лесно, но имайте предвид, че все още трябва да има хора, които разбират, да го следят, защото растенията при нас са много екзотични, много са... Той за мен е човека, който наистина най-много разбира на тема пипери и лютичушки в цялата страна. Похвално. И все пак аз, ако изкарам тук едно послание, в крайна сметка нас ни гледат доста предприемачи или хора, които искат да направят свой бизнес, свой стартъп. Това, което аз чувам е, че всъщност в българско земеделие има една група хора, които се занимават много фокусирано с него, но те по една или друга причина не могат да наваксат с технологии и неща. Тоест има един голям геп, както казваме, дупка, пространство, което може да бъде запълнено всъщност от предприемачи, които могат да използват това пространство като възможност. Тук въпросът е, лесно ли се здобиваш с земя, която да преработваш? Има много земя. Има наистина много земя. Ние, когато решихме, че искаме така да направим по-сериозна инвестиция, на нас 900 квадрата изобщо не ни стигаха. Това бяха 3, т.е. не 3. Те в началото бяха 5 в нашия семейен двор, но ние 3 от тях махнахме, за да доизградим предприятието ни и за да направим дегустационна зала. Но имайте предвид, че ние в Страшимирово, там е нашето предприятие и мястото, където се провеждат турове. Имаме няколко оранжерии, но основното място, където отглеждаме чушките си, е на 40 минути от Страшимирово. Там са 14 декара, които, когато решихме, че искаме да го направим, аз и баща ми бяхме много за. Просто си казахме, трябва да имаме повече земя, повече място, защото на нас основното нещо, което ни е суровината. Ние ако нямаме чушки, много сме зависими от годината. Тази година, за съжаление, тези дълги продължителни жеги за много земеделци бяха пагубни. Защото когато чушката трябва, поне при нас, да дава плод, цветовете, много е трудно. Много е трудно, когато си зависим и от времето. А пък хора, които гледат на полета, там още може би, пак казвам, че само пъпешите са много щастливи от тази дълга продължителна жега, но като цяло не е добре.
И това с земята при нас не е проблем, не беше проблем, разширяваме се така постепенно. По-скоро проблема е, ако ти цял живот си отдаден на земеделие и си нямал време да наваксаш, да знаеш, че си живееш в едно по-модерно време. Нали? Технологията да я приемаш не като пречка, като нещо сложно, нещо, което аз не мога да използвам. Защото имайте предвид, че аз това нещо го виждам в по-старото поколение. На тях им е по-трудно да боравят с такъв тип софтуер. Нали, просто те по друг начин са свикнали. И когато дойдеш и им кажеш, вижте хора, вижте, нали, какво аз правя, защото действително и на нас всеки ден всякакви неща ни предлагат за оптимизация и нали, повече добив. Баща ми той е визионерно и ние много, много му помагаме да му кажем, че това е хубаво, по този начин трябва, но ако си сами и си от сутрин до вечер на полето, много трудно да по някакъв начин да приемеш това за следваща крачка. Добре, понеже вие сте семейен бизнес, каза някой човек сте, като управление на решения и бизнес план, стратегии, бащата ли е човека, който управлява или какъв е механизмът, по който взимате решение? Да. Вече в последните години смятам, че така доста се доказах и аз, че вижданията ми за бранда, за продажбите, за как той трябва да се развива, в началото им беше много трудно да делегират решенията и изобщо... Да, не съм... Това нещо не съм го чувала като обратна връзка, по-скоро, че те смятаха, че нали, най-добре могат. Докато в един момент дори аз съм казва, трябва да сменим етикетите, трябва да сменим визията, това трябва да отидем там на това изложение. Те ми казват, няма да отидем. Аз казвам, добре, оправям си, взимам си продукти, каквото ми е нужно, отивам сама. И като видят нали, резултата няколко пъти, правим изцяло ребрандинг на сайта, на социалните мрежи, супер нали, иновативни сме, имаме собствено приложение. Като видяха, че нещата, които предприемам като следваща стъпка и развитие, ми казаха, че е така, смятат, че е редно по-младото поколение да поеме. Аз съм много щастлива, че те осъзнават, че следващото поколение в някои неща е по-добро. Така че при нас ние много добре сме си разпределили ролите. За важните решения, разбира се, допитваме се, но като изцяло са ми делегирали на мен да взимам решения за бизнес развитие, продажби, маркетинг, как да върви Hot Farm като път и люта ферма. На къде да тръгнем, на къде да гледаме. Сестра ми се занимава с счетоводството на нашата фирма, съпруга е нашия главен технолог. Баща ми той е изцяло даден на това да отглежда чушките ни по най-добрия начин. Много отговорна задача. Мама, тя е ядрото на бизнеса, т.е. тя организира производствения процес. Тя посреща хората, които и групи, хора от цял свят в нашата ферма и е спойката между нас. И тя също има така доста... Много яка комбинация. Доста... Много интересно. Аз викам, много компании... преди да продължим да тестваме номер 3. Трети подред, който е номер 4, като сложност и като... Добре, имам въпрос, който да продължа. Това е, който аз имам, нали? Точно така. И се ми харесва. Това си е твоето. Това е хот деям сос или на български баси соса, така става. Баси соса. Значи, уважаеми дами и господа. Гасим соса. За първи път. Много е лют. Не, супер. Това е универсален сос. Съм се взел. Не ми е твърде лют, защото съм се взимал някои от по-лютите и малко ми идват нагоре. Не съм се бъгна, изобщо не го усещам лют. Защото те се така... Не го усещам лют. 3-4. Сега ще видиш малко по-нататък. Една идея по-лютича. Това кой номер е? Това е 4. Сме в началото. Сега сме в загрявката още. Те питам като цяло... Чакай, аз имам въпрос, да питам. Добре, бе, айде. Че днеска много питаш. Да, я закажа нещо. Да. Значи, една секунда. Много е вкусно и не ми лючи. Значи не мога да говориш, ама айде, давай. Да, бе, защото искам да задам въпроса. Как поставяте границите между това сте семейство
и това да сте бизнес? Има ли граници? Носите ли се работа вкъщи? Много е сложно. Това е най-трудното. Заедно ли живеете също така в една къща ли сте? Не, сестра ми и нейното семейство живеят в Балчик. Те всеки ден пътуват. Сестра ми не, но съпруга и да. Лятото, когато и аз съм в фермата, живея при тях. Но иначе всеки си живее отделно. Но въпросът е много хубав. Ние често пъти го повдигаме, защото е много трудно да работиш със семейството си. Усещам го. Всеки... Ако не знаеш, с Никола сме братя. Не, между другото. Да, братя сме. Ние сме семейство. Тук е семейен бизнес. Много трудно. Да кажем, 80% е хубаво, ама 20% има едни трудности, които понякога аз съм крайно против дадено нещо, което, например, родителите ми са решили, че защото те са свикнали цял живот, те са рамо до рамо, те абсолютно всичко си обсъждат. Казвате, аз съм те отгледал, ще ме слушаш. Не, за щастие, наистина тези думи и това отношение по време въобще на моя съзнателен живот никога не са ми го казвали. Смятам, че е много хубаво, защото трябва да даваш път на младите, да искат да се развиват и да се вслушваш в тях, а пък вече, нали, дали ще приемеш тяхното мнение за адекватно, тяхно решение, но при нас всеки един обяд, всяка една вечеря е работна. Всеки път се обсъжда работа. Вече, нали, личното и работното тотално са така са се смесили. Но работим върху това. Смятам, че все повече го овладяваме, защото преди, когато бяхме в по-малък състав, т.е. много от нас отговаряха за много неща. Вече, дали, имаме търговски директор, имаме хора, които стоят под нас и някакси... т.е. ние всички сме като едно голямо семейство, но искам да кажа хора, които по-скоро рамо до рамо, заедно с нас взимат решения и са там, защото са добри, отдадени на работата си и на нас вече ни е малко по-лесно тези семейни отношения да си останат семейни, когато обядваме, когато вечеряме, когато сме заедно, но тъй като всеки един от нас много се вълнува от неговата си работа и ние не сме всеки ден заедно и когато сме заедно, всеки, нали, има да си разкаже, но това, което, нали, го е впечатлило, което го вълнува или да предложи нещо ново. Но има и предвид, че в световен мащаб едни от най-успешните бизнеси и въобще бизнеси, които са устойчиви във времето, са семейни. Точно това ще те питам. Мислиш ли, че в момента така чувстваш ли, че е модерно да правиш семейен бизнес? Не знам дали е модерно. Малко, какво да ви кажа, за съжаление много хора започват да работят или предприемат дадени неща, защото са сега много модерни. Много модерно да съм предприемач. Тук сега ще си напиша в биографията предприемач, нали? Но смятам, че семейните бизнеси са винаги една стъпка по-напред. Така смятам и при нас е така, защото когато ни е било много трудно, особено в началото, и когато много силно вярваш в нещо, ние трябва да направим някаква по-голяма инвестиция, трябва да направим някакъв по-голям скок. И когато работиш с семейството си, всеки е готов да направи компромис. С заплати, компромис с работно време, лично време и така нататък. А ако имаш хора всъщност, които не са част от семейството ти, нали, много по-трудно да направят такъв компромис. Другото нещо, което е тази сплотеност. Поне при нас, ние като семейство сме много сплотени. Като ценности изповядваме ценности, които сядаме заедно на масата, споделяме си много. По-скоро сме приятели с родителите ни, отколкото да чувствам някакъв респект, свръх притеснение, по-скоро да споделя нещо на баща ми, защото той ми е баща. По-скоро мога да споделя всичко, както с мама, така и с тати. И смятам, че тази любов помежду ни, защото за нас личните отношения са най-важни. Тази любов, тя се усеща върху крайния продукт. И хората го усещат.
Не знам дали е модерно да правиш темен бизнес. Смятам, че е много по-хубаво. По-голям риска така? Защото в крайна сметка, грубо казано, всичките сте в една кошница. Ако нещо се случи с тази кошница, риска не е ли по-голям, отколкото ако всеки си работи нещо различно? Според мен, това, че всички яйца не се слагат в една кошница, и да, и не. Съгласна съм, не винаги обаче. Зависи от пътя, от начина на гледната точка и въобще какво искаш да се случи в живота ти, защото ти ако си убеден, че искаш да правиш нещо, слагаш си всички яйца в кошницата и тръгваш по пътя, пък каквото ще да стане. Нали? Той пътя си знае. Аз в това вярвам. И ако имаш някакъв свръхпровал, пак трябва да опиташ, защото при нас не е било никак лесно. Тоест, то не е провала, просто е част от изживяването. Да, но конкретно, напротив, смятам, че е по-голямо предимство, защото аз не се притеснявам като млад човек. Толкова много ни е дал ход фарми люта ферма. Знанията, опита, които имаш. Смятам, че човек, когато иска да работи, когато му се работи, трудолюбив е, вярва, изповядва някакви ценности и е с открити намерения към света, към работата си, към хората, каквото и да работи, може да не намери мястото си веднага, но ще намери правилния път и ще работи нещо, което го кефи. Няма да има отказ или ако провал. Със сигурност. Добре, да пробваме ли следващия? Да. Стигнахме ли до Моркова? Аз пробвам старите. До Моркова. Да видим Моркова вече е 6. Имайте предвид, че тук малко е вече по-лют, ще го усетите. Ти каза, че не трябва с вода. Аз само вода съм си взел. С вода, когато ти стане много люто, няма как да ти мине. За момент, мляко, нали? С мляко, нещо млечно, или мазно, или с захар. Да, е люто. Ето да пробваш. Тук сме между 10 и 30 мисля, че това съм пробвал или... Така, много ли съм се загребал или окей? Често казвам, малко кисело спомням, че ми идваше. Това сега пак ще проверя. Една идея вкуса ми, чисто личния ми вкус, като цяло киселото не ми е тия тип табаско и така нататък, не са ми по принцип много любими, но сега ще видим дали все още мисля така. Това го усещам, не много. Със сигурност сега ще го усещаш и по-кисело, защото предните 3 бяха сладикави. Те бяха така или иначе по-сладники. Много добре. Аз откривам в момента, че явно държа на защото в момента ми е... Връщам се леко думите назад за това за киселото. В смисъл, може би комбинацията с това... Предното по-ми хареса като вкус, защото това малко днес на киселе. Защото тия са доста солени, може би комбинацията... Но това е по-пикантно със сигурност, но не е много по-пикантно, поне за моите разбирания. Да. Не знам, може би, защото с нощи ядах индийско. И се сложих това е окей. много... Това не е примерно като съм ценил много люто индийско. Не обикновено, нали се задавя, нещо ми става, сега супер... Сега зависи колко ще... Не знам. И ние не правим свръхагресивни соси. Чакай сега зрите да не кажа, че лъжа нещо. Индийските сосове, те са много вкусени, имат много подправки допълнително. И освен чушки, сигурно слагате други работи. Нямам представа. Винаги се чул какво слагате. Люти са толкова люти. Супер. Особено като му кажа на там сервитьора, искам примерно средно или малко люто и той не може да се яде. Той винаги съм се чудил. Да. Чакай пак ще пробвам. Много яко това. А ти спомена, че имате и мобилен ап, application. Да. Я разкажи. Това не е всеки, така да се каже, дори аграрен бизнес има мобилен ап. Препоръчвам. Да. За първи път пробвам тези неща. Никога не съм ял такива люти сосове. Сори, че ще прекъснах въпроса за апа. Обаче... много се радвам. Е много готино. Аз най-много се радвам хора, когато преоткриват, че обичат люто, преоткриват, че това Аз знам, че обичам люто, просто не знаех колко люто. Да. А и с нашите продукти, всъщност един човек и с туровете и такъв тип дегустации ясно разбира къде се намира по скалата на Сковил, т.е. къде му е толеранса, къде вече му идва малко в повече, къде... Това къде беше това червено? Това е 6. Значи... Тук нататък вече става доста люто. Де факто, следващия сос, въпреки че 8-цата е 10 пъти по-лют от 6-цата. Тук експоненциално нараства. Да, много сериозно е. Ти каза, че това че е 30 хиляди, а това е 300. Да, 10 пъти по. Помня правилно. Така, добре. Но все пак нашите сосове, тя чушката е между 10 и 30 хиляди Сковила. Прясна чушка е доста по-люта от сос. Нашия сос е минал термична обработка, махнати се семената и ципите. Това е също така иновация, която предприехме в началото и много малко фирми в света правят по този начин.
Сосове. Кажи сега за мобилния. За апа, да. А всъщност ние тази година го пуснахме, стартирахме. Ами, знаете ли, аз смятам, че човек трябва да е различен, да е иновативен и най-вече да може постоянно да държи топъл контакт с хората, които го харесват. Нали, независимо дали е бранд за люти продукти, дали е хранителен бранд, каквото и да е. Ти тази аудитория, хората, клиентите трябва максимално да са близко до теб. Затова решихме да поемем тази така по-различна стъпка, да можем да си комуникираме с тях по-лесно да си поръчват, да ги улесняваме. И така, много добри резултати постигаме. Работим с добър екип, който много се кефи на бранда и това, което правим, и аз съм щастлива, че успяхме да направим това. Аз от баща ми, между другото, отново, когато така 2019 година, 2019-2020 се включих, той постоянно, няма ли да е хубаво да направим един ап? Казвам, тате, много сме млади, нали, още това нещо да го направиш, нали, нямаш такава аудитория хора, които, нали, да познават продуктите ти, но ето, нали, идва един момент, според мен сега подходящ, в който вече, нали, можем да предприемем такава стъпка. Много интересно, много готино. Апа само за поръчване на вашите продукти ли, или може да измислите някакви други неща? За енгейджмент някакъв такова. Да, ние пускаме push нотификации, говорим си с тях, общуваме си. Може да бъде някакъв gamification. Ами, например, колело на късмета сега ще пускаме разни игри, подготвили сме така интересни неща, но конкретно апа си е свързан само с пазаруване. Да. А това, аз като те слушам, между другото, си мисля, ти говориш супер адекватно, еродирано, гледна точка на брандинг, маркетинг, сейлс, говориш за customer engagement, държане на хората близо и така нататък. Това са неща, които ние чуваме от... Ние работим с сериозни корпорации, компании, с стотици служители. Това самоука ли си по тези въпроси или по някакъв начин как развиваш умения си знания? Защото виждам, че много сериозно говориш по въпросите. Ами аз винаги съм се доверявала много на усета, който имам, и на преценката ми за нещата, как трябва да се случат. Не съм учила абсолютно нищо по тази тема. Когато нещо конкретно ме е вълнувало, чета, информирам се, взимам примери от хора, които нали, имат подобен тип казус, проблем, бизнес и така нататък, но поне при нас всичко започна проба-грешка, така да опипаш почвата, но аз смятам, че когато човек е фокусиран да следва внимателно обратната връзка, която ти дават клиентите ти. Тоест, когато са в социалните мрежи, аз постоянно ги наблюдавам. Аз отделям поне между 31 час всеки ден, всичко проверявам, следя, искам да знам, говоря постоянно, нали, с нашите търговски представители, да знам каква е обратната връзка от служителите, с които те работят в магазините, обратната връзка от клиентите, които те им дават, когато ходим на изложения. Аз съм там. Нали, много пъти някои хора са ме питали, добре бе, Славена, ти ли трябва да продаваш? Ами аз трябва да продавам, защото, да, имаме и хора, които ни помагат, но защото аз трябва да усетя тази обратна връзка. Аз знам всеки един сос. Аз знам, например, ти вече след като пробваш един сос, какво ще ти хареса. Тоест толкова добре познавам и вкусовете на хората, но много дълго време го изучавах и смятам, че това много ми помогна. А как го изучава? Ами изучава го с обратната връзка, която ми дават хората. За нас, когато дойдат, например, имаме щанд, ние не позволяваме на човек, който мине през щанда, да не пробва нашите продукти. Аз казвам, хора, за мен не е важно да си купите, пробвайте ги. Нека да ви разкажа нещо по-различно. Със сигурност е нещо, което не сте пробвали.
И те започват, пробват, казват, това ми харесва, това ми е сладко, това ми е кисело и така. Другото нещо, което е много пробваме и с рекламните кампании, които правим. Ние сме много активни в социалните мрежи и аз знам какви неща си харесват в Facebook, какви неща си харесват в Instagram, какви неща си харесват за TikTok, в LinkedIn също вече стават популярни, повече видеа в YouTube и така нататък, но просто... Ти си модела в снимките, публикациите, които публикувате в социалните мрежи? То модела не е, по-скоро избрахме то стана много естествено, защото работили сме с инфлуенсъри, макро инфлуенсъри и така нататък, но хората са свикнали те да рекламират постоянно неща, а пък все повече и повече, аз това казвам и на мои колеги, на хора, които те първа започват да се занимават с това, защото ние имаме много сериозна аудитория в социалните мрежи, активна, адекватна, също така, т.е. адекватна имам предвид хора наистина, които ни харесват, които искат да изкажат мнение, или пък такива, които искат да ни дадат отзив, който да не е толкова положителен, но градивен. Това също много ни помага. Просто хранене, нали, както сме свикнали, особено във Фейсбук. Да. То няма как, нали, без това, но ние имаме много сериозна така аудитория от хора, която всъщност тя започна да се трупа, когато хората видяха кой реално стои за този бизнес. Сега има го и нещо друго. При мен е малко хората не вярват, аз като съм в оранжерията, виждат, нали, с дълги ногти, нали, понякога съм с грим, понякога не съм и казват, ти ли... нямаш кал под ногти даже. Да. Но аз по-скоро се забавлявам от такъв тип коментари, просто защото знам, че тази работа... Мисля, ти си държиш мотиката е така на рамо и си гледаш в Фейсбука. Да, ние все пак практикуваме модерно земеделие. Нали? Не си представете, че копаме и всички така постоянно. Не е така. Не постоянно, по няколко часа на ден, макс. Да, но това, което смятаме, че много е важно, когато човек застане с лицето си зад бизнеса, който прави, в каквото вярва и да каже хора така и така, така и така. Защото аз също се възхищавам много на хора, които имат собствен бизнес. Имам си така вдъхновения, които също много ми показват правилния път, следвам техните примери. Аз харесвам една жена, тя е от Холандия, Негин се казва, има бранд за първо за коса, но по-скоро после бюти бранд. Всъщност много се припокриват така историите ни, защото тя също баща и той се занимава с отглеждане на пчели, пчеларство, започва да прави, а пък майка й е фризьорка и всъщност прави нещо, правят заедно продукт и така. И много други хора, които им се кефя, има една пък австралийка, тя редовно има си една пекарна, редовно си показва деня как минава в пекарната, как прави различни неща. И всъщност на хората им е интересно да видят. То може да е някакъв обикновена паста, круасан или така нататък, ама вече света, аз как си ги обяснявам нещата и поне как подхождаме при нас. Насякъде има всичко. Да, ние с нашите сосове правим доста по-различни неща, но люти сосове. Има много люти сосове, има много протеинови барчета, има много хелти храна, има всякакви неща вече. Навсякъде и достъпни много в България. Ходим по изложения страшно много. И всъщност какво е важното? Нали? Много хора вече правят и емоционална покупка. Хората все повече искат да изпитат емоция, нещо различно да им се случи, нещо да се почувстват свързани с теб, свързани с твоя бранд. Защото всички, които всъщност са ни фенове, те са части от нашето семейство, защото това, което правим ние с нашия бранд, ние не произвеждаме само сосове. Ние показваме на децата как се сеят люти чушки. Постоянно показваме на хората как се отглеждат растения, независимо дали е люта чушка.
пълним този бранд със съдържание, такива каквито сме ние, това в което вярваме. Аз пък съм приела така много надълбоко в сърцето си темата за жените в бизнеса, за жените в земеделието, колко сме важни да сме там. И другото нещо, което е да бориш предразсъдъците на хората, че като си фермер, много, постоянно, като си фермер, нали, очакват да си мръсен, да си неогледен, да си... Имаш ли някакъв пример? Пример история истинска. Постоянно ми казват, ти знаеш ли въобще как се копае, как се култучи, например. Може да обърнеш градината. Аз даже много обичам тази физическа работа, защото аз пак казвам, че от съвсем малка съм. Ние имахме 10 декара зеленчукова градина, всякакви връзки, копър, магданос, лук, целина. Това, което го виждате в големите хипермаркети като връзки. И ти какво им отговаряш като те чаленджнат? Аз или качвам нещо, което, нали, да видят, когато аз работя, ама на мен е много по-лесно да се снимам, когато не работя, нали. Хората трябва да им е ясно, че за да може да върви един бизнес в дадена посока, не може всички да са в оранжерията и да... Извинявай, сега Бил Гейтс, примерно, да не мислиш, че седи и пише код, или пък Илон Мъск, че монтира на Теслата гайките там. Да, но тук малко още хората им е важно, като говориш нещо, все едно да си мръснен, да си не огледа, чисти са ти дрехите, ти пък с тия ногти. Ти снимай съм мръсна, какво? Снимала съм се много пъти. Кажи, тук съм мръсна, закъпа. Много, да, но аз въобще това не ме... Даже напротив, трябва да има, нали, такива коментари, защото и такава обратна връзка, за да може, нали, да покажеш. Хубаво е да те подценяват понякога. Аз преди се борих с това нещо, сега го приемам за мой приятел. Като ме подценят или като отида на някаква по-важна среща с даден така сериозен човек. Преди много се притеснявах, обаче сега съм уверена, аз познавам бизнеса ни толкова добре. И те в началото може така често пъти подхождат с така, подценяват ме всъщност аз. Какво съм дошла. Не е от високо ми, въобще аз разбирам ли за какво съм дошла, какво ще им говоря. Ти си да се разходиш нещо. Да, момиче, пък и нали не съм така много голяма. Но в началото много се притеснявах сега как ли ще ме приемат, но сега отивам уверено и толкова вярвам, че съм си на правилното място и с продуктите сме си на правилното място и с семейството ни постоянно, нали, гледаме да сме по-добри. Не казвам, че всичко супер и така. Не. Но когато човек е запознат и стъпва достойно и познава себе си, бизнеса си, няма какво, нали, да го... Да пробваме следващата... Българския дух. Това е вашата чушка. Нашата чушка, да. Вашата чушка, докато ние сега ще видим дали ще плачем, ще страдаме. Този път малко ще сложа аз. Въпросът, който имам от самото начало е как се създава нова чушка. Това е нов продукт, ново растение. Това е някакво генно инженерство ли е? Да, ами не. Какво се случва? Духа си е дух. Дух ли е? Ще предам ли Богу дух? 20 секунди ще го усетиш, още повече да знаеш. Ще предам ли Богу дух сега? Пробвай мъничко. Сигурно нищо няма да ти стане, предизвикай себе си, нещо по-различно. Заритаме тук под масата и ще продължим. Лютото е много полезно, има и предвид, че се отделят хормоните на щастието, така че днес ще имате една страхотна вечер, аз ви гарантирам. Дами и господа, следва да бъда много щастлив, явно. Сега. Ма се ли си повече, сръбни си малко, ако се правиш. Изчакай няколко секунди. Не, нищо не усещам. Че повече ще загрипа. Ти нямаш... Не знам, какво нямаш. По принцип... Шмръкни малко. Лютото, вече като е толкова люто, когато е само от чушка, се усеща след 20 секунди. Така че имай доверие, няма как. Пускам таймера. Сега не може да не си усетил, бе. Няма как да не го усетиш. Не го усещам така люто. Това е хубаво, не все пак. Прави се на мъж. Човек, сериозно ти казвам, дори не ми се пие. Добре, бе, пробвай спи. Не, бе, наистина, аз сме да се очудвам само от себе си, защо усещам го, че е пикантно.
Не го усещам да пари, защото аз съм ял люта чушка, примерно така, която е Когато не е преработена. не преработена в ресторанта, една люта чушка сурова, нали, като хапеш и гори. Много е люто, но Това не е това чак също е така доста сериозна лютивина. Така. Но има и Пак да предвид, взема. че ние градим и това също е много важно. Ми е добре, това нам предпочитам една идея по-малко. Добре, да те питам Добре. следното. Вие казахте, че вече имате и служители. Тоест има и други хора, не служители, но други хора, които работят не само в семейния кръг. Да. Има ли така разлика в начина, по който работиш с тях и с семейството ти, или пък от тяхна страна? Аз го казвам от гледна точка на това, че познавам хора, които са ми казали, не, няма да отида да работя някъде, примерно, където е семейна фирма, защото те всички са мъж, жена, нали... Всеки един, който е част от Hot Farm и от Люта ферма, вярвам и дълбоко вярвам, че е така и се надявам, че наистина много харесва работата си, мястото, на което е, и ние сме наистина като едно семейство. Вие разбирате ли какво значи и събота и неделя да можеш да се обадиш, да те чуят, или пък имаме служители, когато са в отпуска, звънят ни, хора, какво става, нали, искат да ни чуят, как сте. Така че при нас не е така. Ние сме много сплотен екип. Аз смятам, че е по-добре да си с по-малък екип, но много отдаден, много целеустремен, щастлив на мястото си и виждаш потенциал в работата си, защото ние така, когато и търсим нови хора, казваме все пак, нали, вижда и Hot Farm като бизнес, който има потенциал за развитие, нали, ще се радваме да допринесеш и да си парчето от пъзела, нали, с което заедно да достигнем, защото аз съм си поставила цел да сме глобален световен бранд, с който да се ползва с доверие в цял свят, хората така да припознават и себе си в бранда, в философията, която изповядваме за по-здравословен начин на живот, природосъобразен, продукти, по-чисти продукти, натурални. Така че при нас по-скоро го няма. Нали, имали сме служители, които не са били нашите хора, но бързо става ясно и от двете страни. И тях поне може да ги уволниш сега. Може би това е негативния, ако се върнем една стъпка назад на семейния бизнес, малко не може да уволниш. Да. Така е, но никой не лежи на гърба на другия и пак казвам, че например, нито баща ми, нито майка ми са ме карали да бъда част от Hot Farm, нито сестра ми. Тя беше дълго време в майчинство. Тя беше завършила тотално различно нещо. Тя също не искаше да се занимава с земеделие. Тя искаше да е на държавна работа, да работи от 9 до 5, да има събота и неделя. Пробва, нали, не й хареса. Каза, че всъщност осъзнава възможностите, потенциала и колко нови неща учи с Hot Farm. Аз също дори от егоистична гледна точка много обичам работата си, защото всеки ден уча нови неща и за себе си, провокирам се. Просто е страхотно човек, независимо какво нещо работи, дали за себе си или не, да твори, да се чувства, да дава малко, винаги малко повече от себе си. То иначе е много скучно. Аз не знам, така да стоиш по цял ден, нищо да не правиш. Аз лично не разбирам такъв тип. Абсолютно сме на твоето мнение, тъй като и ние сме по този начин. И ние разсъждаваме, и ние постоянно се опитваме да създаваме някакви нови неща, имаме идеи. Този подкаст е една от тях, която ние развиваме, така че и ние не можем да си го представим това нещо, просто да скучаеш по цял ден, нищо да не правиш. Държавна работа, вредиш всички възможни пасианси. То дори не е държавната работа. Дай повече от себе. Нали, ние често пъти... Има такива хора в държавна работа. Разбира се, да, така е. Но казвам, че има и хора, които не им се работи. Това не говорих конкретно за държавната работа, а хора, които просто така, нали, ден да дойде друг, ден да мине, друг да дойде, да. Но аз виждам света като едно огромно място с пълно с възможности, пълно с потенциал, и ако не сме ние да ги грабим и да черпим
от възможностите, които ни дава и всеки един ден. Аз лично смятам, че всеки един ден, в който не правя нещо, ми е загубен ден. Да, човек трябва да си почива, това също е много важно. Това също е действие при нас, защото рядко се случва, т.е. ние го правим, ние си почиваме. Така че смятам... Едно от нещата, които явно ти ще кажеш дали ти липсва, но да се прибереш вкъщи и се оплачеш от колегата, днеска на работа, колегата как ме изнерви. Не, знаете ли, ние когато сме като сме толкова открити, ако някой ме издразни, аз, например, дори сестра ми или аз, веднага си го казваме. Смятам, че ти това тук не направи добре. Или майка ми, или баща ми. Смятам, че тук това... Казваме си директно, защото всеки един знае, че когато някой направи забележка или каквото иде, то е в градивна посока и е за добро. Защото ние преди всичко, пак казвам, че много се обичаме и не е за да нараниш някой, не е заради да покажеш себе си какъв си велик. Напротив, ние всеки път казваме, че сме ние, нали? Нито съм само аз, нито е само тати, нито мама. Не, ние сме едно цяло. Добре, да преминем към финалния... Да, малко да сега. Пауза. Още малко почивка искам, да. Добре, какви са кошмарите, през които си минала? Ние сме кошмари в мениджмънта до този момент. Имаш някой така по-отчетлив случай, нещо, което може да идентифицираш като вид кошмар? Да ви кажа честно, не. Не мога да се сетя като кошмар. Даже като някаква свръхтрудност. Аз, казвам, че е трудно и така нататък, но по-скоро са предизвикателства тези неща, които ти се появяват Кое предизвикателство ти идва на ум? Предизвикателство да балансирам, лично аз за себе си, да балансирам тази свръх енергия, която имам, т.е. свръх желание за развитие, защото аз виждам във всяко нещо възможност, да балансирам заедно с важните неща, които са в деня, нещата, които рутинно те се правят, личните отношения и мой личен живот. Това е за мен най-важното, защото при мен е така. Иначе много ми е било трудно, защото за мен най-голямото предизвикателство, тъй като аз съм отговорна най-вече за за развитието на бранда, и като знаеш, че семейството ти, стои за тебе, хората, които най-много обичаш и де-факто зависи, дори тяхната прехрана, тази свръхотговорност понякога ми е много голямо предизвикателство. Не ми е кошмар, но понякога ми дотежава, понякога търсиш баланса. Явно цял живот, но цял живот смятам, че ще го търся този баланс между личния живот, между нещата, които аз постоянно нещо ново искам, постоянно поемам някакви нови неща. Всъщност ти винаги трябва да стоиш, да затвърждаваш нещата, които си постигнал. Тоест ти знаеш, например, сега като цяло в България сме добре позиционирани, има ни във всеки град, ама не, ето готово и сега насочвам вниманието си. Не, защото ние трябва да поддържаме винаги това ниво и просто 24 часа в денонощието на мен не ми стигат и просто искам да балансирам да балансирам и да мога по-добре да приоритизирам, още по-добре да приоритизирам и да владея по-добре времето си. Все пак Hot Farm е първата ти работа, нали така? Така да се каже. Сериозно, преди съм работила в пиано барове, които като певица, по този начин съм се изхранвала. Но... корпоративен но да, никога не съм работила за някой, между другото. Да. Това е, много съжалявам, че е така, защото... Съжаляваш, че не си работила? Да, съжалявам, защото е хубаво да видиш атмосферата, като работиш с екип в една организация, която, да кажем, е завъртяла колелото, да видиш хората как се държат, дори хората на по-високо ниво, как се държат с служителите си. Аз нямам абсолютно никакъв опит да. Се притеснявай, ако затова има такива като нас, примерно, които ние пък носим този опит. Да. Но, добре, да тестваме, ако искаш вече последния нокаут. Последното. Да видим. Да, за това, което казваш, всъщност аз съм впечатлен, затова и повече слушам, по-малко ти задам въпрос, защото ти реално всичко, което казваш, строи много опит от тебе. Седно това си го правила, седно си го учила, ти казваш, че не си
И ние го наричам това customer centricity. Това да имаме високо качество, постоянно на всяка Говориш цена. за обратна връзка. Говориш за постоянни цикли на обратна връзка от всички страни, от клиенти, от служители, от търговски представители. Анализираш тази обратна връзка, мислиш постоянно как да развиваш. Това, което казваш, ние тази година имаме толкова, до година искаме малко да разширим по този начин, после още да наградим това, наричаме итерация, итеративен модел, нали, на развиване, еволюционен. И аз лично съм впечатлен, че тези неща се ги открила без, нали, някакси на нюх, както го каза, на усещане. Така че, браво, в смисъл, наистина. Благодаря. Има много какво да научиш, ти лично да научиш корпорациите и другите бизнеси. Не, аз не мога да кажа, че мога... Не това, което казваш. Защото имам опит само в... Искам да кажа, че нещата, които говориш, ние до голяма степен се опитваме да учим много хора на тях. В някакъв смисъл. И много хора с повече житейски опит от тебе им липсват подобни разсъждения. Не, че, примерно, нали, хората не им е очевидно, нали, че обратната връзка е важно, но знаеш колко малко хора всъщност ще ти говорят, тук трябва да съберем обратна връзка и така нататък, нали, примерно. Така че, супер. Естествено, трябва да поработиш според мен върху това, ето казва, че работиш 24/7, това не е sustainable. Да, може да бърнаутиш. Просто сега не го усещаш, може би толкова много, но... не е така. Вече моят съвет е да направиш нещо по въпрос. Докато тестваме това, дето ще умираме, ти кажеш, че много пъти са ви тествали такива. Каза, че имаш такива в опит с Bulgarian мачос, които знаеш аз какво ям. И има ли някакви такива, имаш ли някакви смешни истории? Кажи някоя, докато ние са... Много смешни истории имаме. Защото, пак казвам, нали, ние много често обикаляме и страната, но и много хора идват в нашата ферма и влизат и казват, тук ли е представете си един огромен мъж, той ми е така, пример винаги го давам, един огромен мъж. Боремечката. Беше наистина много, много впечатляващ, с размери, внушителен. Тук ли е лютата ферма? Дайте ми най-лютото, нали? Мен нищо не може да ме подлюти. И аз казвам, вижте какво, имаме практика да не даваме директно най-лютото. Защото именно както вие сега при вас да надградим, наистина има значение, повярвайте ми, ако ви бях дала 10, аз ям много лют, не дей. И аз го убеждавам, обаче той даже нагъл беше, така с леко с насмешка, пренебрежение говореше пък люти чушки, колко да са ви люти, аз колко люти чушки. Аз викам, добре, тогава ще му дам. Той малко си заслужаваше човека. Не, че нещо може да му стане, просто за мен лютото трябва да ти носи удоволствие, а не така болка. И си му дадох сос от най-лютата чушка в света. Тя е 10 с 2 плюса. И като се подлюти този човек, като почне да реве, като почне тук да му избива студена пот, той нямаше коса. Мале, направо толкова се подлюти. И така каза, че не е очаквал. Купи си, даже си не е така. Плака ли? Редове. Да, имаше сълзи в Сополи, но имайте предвид, че имаме много такива случаи. Много хора директно дай лютото, най-лютото ми дай, не. Ние много рядко даваме, освен ако някой наистина много не настоява. Те издразни, ако не е много. Но много хора така са се подлютявали. Имайте предвид, че това е много интересно, че ти като се подлютиш, не можеш да го скриеш. Много като се подлютиш, не можеш да го скриеш. Ти, например, не искаш да показваш, че си се подлютила, ама то се изпотяваш, зачервяваш се. Почваш да хълцаш, например, много често. Да, това е реакция и основно при мъжете. Имайте предвид, че жените издържат много повече на лют, отколкото мъжете. Много неща. Те се наслаждават повече на тази силна лютивина, колкото мъжете. В сравнение с мъжете. Така че типичният българин определено казва, колко пък да е лют. Нали? Много често сме го чували това нещо, но
А имало ли си обратния пример да даваш някой мега лютото и той Да не се усеща. го яде, се едно яде ябълки? Единици са били хората, които са яли прясна Каролина Рипър и да кажем, люто яме, но нямат някаква такава реакция, защото едно е сос от Каролина Рипър, а прясна чушка аз мога да ям сос от Каролина Рипър, обаче прясна, само леко съм си отхапвала, не мога да изям цяла чушка. С семената, с ципите. Единици са веднъж, правихме едно надяждане във Враца, един човек, мъж беше, може би около 70 годишен, така яде люто. Наистина много люто, като бомбонки. Една жена също в фермата ни беше дошла миналото лято, така изяде директно една Каролина. Тя отива с къса си, а пък ние не даваме по време на посещенията да ядат, защото ще си развалят тура, ще им стане люто, пък и ти не знаеш наистина колко е люто или пък човека колко държи. И тя директно изяде една чушка и аз казах, леле, това, знаете ли сега какво направихте? И тя каза, какво аз това е най-лютата чушка. Няма проблем, ми казват. Ами има проблем, аз се притеснявам, защото започва тура, тя изяде и така. Но тя после ме предупреди и съпруга й каза, виж какво, тя много яде люто, наистина много яде. И всъщност лютото е вкус, който се... Тренира се. Точно така. Във времето той се изгражда, надгражда. Аз преди не обичах люто, сега съм на 8-9, там ми е комфортно, хапвам си. Така че много интересно. Добре, айде, давай сега. Служете си. Вин колко по-люто тая чушка. Това тук е копаш от няколко вида чушки, от най-лютите шоколадови чушки в света. Няма нищо да ви стане от толкова малко. Има ли вкус на шоколад? Не, просто чушката е кафява. И тук пак изчакайте. Чакай, аз първо да видя Никола как ще реагира. Няма, то толкова маничко, нищо няма да се случи. Изпотилите са... Не се изпотявам все още. Ще чакаме 20 секунди, казвам. Усеща се. Малко ми е в повече. В смисъл, не ми е толкова приятно. По-скоро все едно, как да кажа, все едно съм лапнал примерно въглен. За нещо горещо. Ти не усещаш вкусовете, защото рецепторите ти не са толкова отворени към люто. То много зависи къде ще попадне между другото. Ако всеки още... го усеща на различно място. Ами имам предвид, ще ми стане зле, ако директно ми попадне на гърлото някъде по-навътре. Докато ако е по-в устата, се издържа. Аз близнах, не е толкова горещо на езика на върха. Ти много малко си сложил. Малко съм сложил. Служи си повече, кой е това? Сръбни там. Чай, сложа повече така. Това добре ли за дегустация? Да, перфектно, нищо няма да ти стане. Ако искаш, нали, да се подлютиш, аз ако съм на вас, бих се подлютила малко повече. Тренираме се, тя е едно по едно. Не слушаме. Пак казвам, че това трябва да е удоволствие. Добре, това е добре. Може би си взех малко, не знам. Не знам. Добре. Малко се почва да горчи. Много е люто и когато не го сещам да ми е люто, по-скоро да ми не горчи на езика. Когато човек не е свикнал да хапва толкова люто, той не може да усети вкуса на чушките тук. Малко на гърлото е тук ми драска се едно, но... Всеки усеща лютото по различен начин. Това е много интересно. Ще пробвам повече. Това колко е? То е 10-1+. 10-1+. Аре бе, си обещах, че ще рева, пък още не съм почнал. Ами ти така помъничко. Сега се грабнах така солидно. Мъщо ме удари. Арилта. Не просто едно ми се зави свят. Аз ти казвам, ще заверем тук отдолу и ще си продължим. Сега не стана люто ми, се зави свят. Не знам, това нищо нормално. няма да ти стане, не се притеснявай. Нормално ли е това? Като реакция се заприпан се случва. Не, някой му се запушват ушите толкова много, някой пък много силно почва да не усещам люто изобщо. Просто рязко се едно ми се зави свят. Може да си внушавам, не знам. Ще оцелиш. Нямаме. Не е драматично, не. Със сигурност не е някаква драма. Аз мисля да ти благодарим. Мисля, че направихме страхотен епизод, разказа много готини неща. Финален въпрос имам към нея. Къде е бъдещето на Hot Farm? Аз няколко пъти го казах, ама ето сега. Пак като обобщение на... Hot Farm като глобален световен бранд по този начин. Но ти каза също, че харесваш по-малките екипи. Мисля, че там е силата. Двете неща ще ги балансираш? Малък екип, а глобален бранд, защото логичното е да си кажеш, че ще се расте. Да. Виж, ние сме добри в
производството на хубави, качествени сосове, в отглеждането, нали, на хубава суровина и сме добри в продажбата, но ето ние работим с Полша, с Китай. Вярвам, че е важно да срещнеш партньори, които да са добри в своята дейност, дистрибутори, партньори, големи вериги. В момента преговаряме и с много сериозна компания, която да поеме дистрибуцията ни на много голям пазар. Така че по този начин при нас ние основният екип ще бъде ще бъде в този състав. Със сигурност ще имаме нужда от още хора, но не говоря, нали, за някакви супер много хора, които тогава малко вече почваш да губиш баланса и ако дойде, нали, този момент, вярвам, че и ние ще бъдем по-подготвени, ще знаеш как дали да менажираш много голям екип от хора, но... Между това много често се случва много бързо. Има и ние такива моменти. Не, нищо ми се промени гласа. Не чувствам нищо, но усещам, че го чувам гласа си по-различен. Има и такива моменти, в които много рязко просто растеш. От примерно 10 на 50 човека за 6 месеца. Да. Аз лично смятам, че поне за нас това не е толкова здравословно и винаги гледаме да е по-бавно, по-премерено, така по-нормално, по-адекватен риск да поемеш, защото ти ако не си готов за дадено нещо. Ние винаги основно, когато започваме да работим с даден партньор, си казваме какво можем да произведем, защото ние сме зависими от суровината. Нали, когато поемаме нови пазари, можем ли да си го позволим? Когато тук решихме да справим собствена дистрибуция, първо с един, с двама, с трима, по този начин се случват нещата. Но ако изведнъж, за мен 6 месеца са много малко за подготовка и за... Добре, да ти благодарим отново, че ни гостува днес. Ние също имаме един скромен подарък за теб, благодаря. за Hot Farm и заобщо с пожелание за успех и следващия път да ни гостувате пак. Може и други членове на семейството да дойдат също така да разкажат. Благодарим за, ще я кажа, уиски тура, защото бяхме миналата година с Никола в Шотландия на уиски тур. Сега сме на Hot чушка тур. Беше много готино. За мен... Така, хареса ми повече от уискито. Колкото и да... Чак сега, не да кажа толкова... Не бе, сериозно го казвам сега. Този тур ми хареса повече от уиски тур. И двете са добре. Така че да, благодарим ти. И аз ви благодаря, момчета. Наистина ми беше много приятно. Ако имате път към Варна, заповядайте вече един истински лютур. Ние сме от Добрич, така че път до Варна имаме. Звънете, да се разберем. Да спим по едно кафе някъде. Люто кафе. С телефона направено селфи. И благодаря за подаръка много. И ние много ти благодарим. Стана супер епизод за публиката. Лайк и до скоро. Довиждане.